Тя не спира да буди възхищението ни. Тя е силна, тя е бунтарка, тя е легенда в българската художествена гимнастика. Тя е жената, за която поколения българи повтаряме рефрена «Нешка няма грешка». Освен забележителните и успехи в спорта с нейните златни момичета, Нешка Робева през последните близо 20 години неизменно печели златото и като ръководител хореограф на уникални шоу-спектакли, които с нейната трупа представят из цяла България и по света. През последните 3 години спектаклите й са посветени на различни благотворителни каузи, насочени не само към спорта, но и към младите, към всички талантливи деца на България. С огромно удоволствие посрещаме студиото на Анфас. Треньорката донесла златната слава на българската художествена гимнастика. Човека с непоколебима гражданска позиция – Нешка Робева. Добре дошла, скъпа госпожо Робева, в нашето студио. Благодаря, добре заварила, но като ви слушах какво говорите, се чудих това за кого става въпрос, за кого се отнася чак толкова суперлативи. Нямам такова високо мнение за себе си. Мисля, че като всички останали хора, които искат да си свършат добре работата, това правих цял живот. Някога успявах, някога не успявах. Прочетах даже, че казвате, свикнала съм повече с хулите, отколкото с похвалите, и не труда ме изтощава, а глупостта, която властва сред хората. Какво най-много ви разочарова в днешното ни съвремие, спорт, художествена гимнастика, вижте, действителност? Спорта, художествената гимнастика, това са предадени дейности. Това са... С тях може и без тях. Защото човек, който има енергията да се движи, ще намери къде да го прави. Нещото, което ме плаши, защото аз работя с деца, с млади хора, да, това е какво прави нашата образователна система с децата ни. Какво правят родителите от децата си. И тъй като ежедневно се сблъсквам с това, това ме безпокои. Защото ние вече сме минали тяхната възраст. А аз нямам памет за скорошни действия, но имам памет за това как сме учили, към какво сме се стремели, какво сме търсили, какво сме откривали, в какво сме се заблуждавали. И това, че 17-18 годишни млади хора, защото това не са деца, аз ги наричам деца. Нямат самостоятелно мислене. Много трудно се установява комуникация с тях, защото някакси от тях не се изгражда желанието да откриват. Те имат Google. Те не са изследователи. Те имат интернет и това ги затваря. Точно така. Те го получават веднага. И това е страшно, защото те не могат да взимат и самостоятелни решения. Аз, например, виждам в залата колко са зависими тези деца от своите родители и близки. И ми се иска да кажа на всички по-възрастни хора, оставете децата, дайте им самостоятелност. Но не самостоятелност да хукнат, нали, или да... Това не е самостоятелност, не. Или да хукнат по дискотеките и така нататък, а те трябва да взимат самостоятелни решения. Това силно ме притеснява, защото ние сме към края на пътя. Защото младите са нашето бъдеще. А какво става с тези млади хора? Те идват след нас. Какво ги очаква? Какво очаква България? Аз мисля, че ще има няколко загубени поколения. И тъй като държавата ни не цъфти, пък камо ли да върже. Не искам да мисля за по-нататък. Това ме притеснява. А спорта? Спорта. Спорта е нещо, което много често нашите гости, хора на изкуството, сравняват качествата, които са необходими за това да си много успешен в изкуството, с качествата, които изисква спорта. Какви качества изгражда и изисква спорта? И този красив спорт, художествената гимнастика специално.
В този момент всичко върви по един път. И спорта, както и изкуството. Малцина са хората, които имат тази вътрешна необходимост и го правят, защото не могат без това. Повечето действат комерциално, както в момента нашата цивилизация, нали, този модел е наложен. Тя е жертва на комерциализацията, това е. Да. Комерса ще изяде цивилизацията. Аз, когато бях в най-активните си години като треньор, могат всички да говорят, не е така, не съм търсила медала, а търсих да дам на децата, да изградя, да покажа, наистина да им дадем и културата и в изказа с тялото. Тоест, с една малка композиция, с един миниатюрен танц, да разкажеш една история. Красива или да внушиш, история. Да внушиш едно преживяване. Сега няма такова нещо. Сега имам чувството, че спортиста тича и гледа сметачната машина. Ако стигна толкова, колко ще взема. Това ви съвсем неотдавна, буквално преди дни, споделихте тази своя болка, че художествената гимнастика се превръща в унификация на състезателите, че новия праг, вилник регламента ги превръща в биороботи. Запомних. Знаете ли, аз се удивлявам, как се стигна до тук? Как се стигна? Защото по принцип ние българите обичаме винаги с пръст да сочим виновника. Някой, който ни е виновен за всичко. И се оказва, че не сме само ние. Нали, те нападат в момента Ирина Винер или Русия. За промяната Ирина в правилника. Ирина Винер е стара моя колежка. И аз си спомням в годините, когато тя излезе с първата си състезателка. Тя беше една творческа личност. Плюс това е изключително и висококултурна жена. Нейният баща беше народен художник на Съветския съюз. Да, не, с фамилията за това. Тя и сега настоява да образова. Това, което за нас беше мисия тогава. Да имаме едни образовани състезателки. Ни състезателки, които са на едно високо културно ниво, които са в контакт с изкуството. Да. Как тази жена стигна до там, нали, че да разруши всичко, което тя самата е изграждала? И в това отношение така има една хубава приказка. Приятел си ми, но не съм те виждал на власт и с пари. Аз обаче 20 и повече години, така съм по-далече от този спорт, 20 години ще се стане сега. В последните години отново навлязох. Да, начинанието на спектаклите беше преди 20 години. И наблюдавам какво става. 99-та година, 6 месеца преди световното първенство, мои колеги ми казаха, Нешка, решили са да ви извадят от Олимпиадата. Казвам, как ще ни извадят? Ние сме световни шампиони. Ами така, става вас това? И Украина няма да ви допуснат. Чрез правилника? Не. Чрез съдийските договорки. Както от край време. Така, се значи, случва. Какво се е променило? Нищо не се е променило. Защо не се е променило? Защото има една индиферентна маса, една посредствена маса, която винаги се долепя до някое величие и започва да живее неговия живот, поне виртуално, нали? И тази маса дава силата на хора с власт, които могат да променят нещата. И аз даже сега съм решила, отбягвам всякакви срещи, но сега, ако дойде в България или на Винер, или където мога да я видя, ще поговоря с нея. Защото тя е наистина жена, която съм е слушала в когато те са били на върха и когато тя диктува всичко, да говори с такава признателност и с такава любов за българската България. Художествена школа. Да. Да. И дори ме бяха поканили в една телевизия руска да разговаряме за Ванга. Там изключително много обичат Ванга. Да. Тя беше там. Тя беше сред поканените. И това, което разговаряхме, аз просто искам да разговарям с нея и да разбера как една толкова интелигентна жена налага такъв страшен кич
Защото това, което е в момента художествената гимнастика, тя не е художествена. Творчеството го няма, да. Ме как ще има творчество, когато в минута и половина ти налагат десетки правила? Правилник, който е горе-долу от 150 или 100 страници. И аз така си правя експерименти. Все още не съм загубила любопитството си. Да, Гледам на видео и оценявам. Да. И ясно се вижда, че всичко това, което се показва за минута и половина в индивидуалното или две минути и половина в ансамбъла, едно човешко око, един човешки не може мозък да го прецени и правилно. Ръка. Да. Защото ти трябва да запишеш всичко това, да се запише и след това... Калкулира. И после. Когато ти го поиска да дадеш обяснение, да, защо си дал такава оценка. Невъзможно. И знаете ли какво правят? Написват предварително, дават на съдиите, с които се договарят, защото това не всеки може да го направи. Те са определени държави, които могат да го направят. Те са признати в това го имаше и преди, нали? Абсолютно. Аз гледах сега, докато се готвих, един много хубав стар документален филм, на който Анелия Раленкова се бори, и вие сте снимани там по време на състезанието, се бори за златото, получава по-висока оценка след... Впоследствие, докато играе рускинята или не помня хронологията, си променят оценката. Да. Съдиите си променят оценката. И Нешка Робева с сълза в очите, бърши сълзите и продължава да казва дръж, дръж. Защото отново Анелия излиза и се бори и успява да вземе златото. Когато влязох в спорта, преди това исках да играя балет. Играех в Русенската опера. Да. Две години имах големия късмет да се докосна до Асен Манолов, лека му пръс, един изключителен хореограф. Влязох в това училище, влюбих се в народните танци, от балета в народните танци. Исках да продължа, но тогава се докоснах до това връзкарско. Нали? Тоест, ако ти имаш гръб, ще просперираш в изкуството. И аз казах, не, ще вляза в спорта. Тогава ми предложиха, исках да следвам. По този повод исках да продължа. Бях играла и спортна гимнастика. Защото в спорта има правила и всичко е честно. И аз тогава казах, да, аз ще вляза в спорта, защото ще знам, че това, което изкарам, това, което покажа, това ще бъде. А няма да завися от... От субективно мнение, да. Да. Но още на първата, втората година разбрах, че и в спорта е същото. Да, те променят резултати дори там, където има метър и хронометър. А в този субективен спорт, а той беше и до голяма степен много творчески. Много красиво беше всичко. Изключиха правилата. И сега, когато слушам феновете или ги чета, ах, катохкът, колко е красиво, колко е красиво. Ми се иска да ги попитам, ама кое му е красивото? Всички правят едно и също. Независимо на какво казва, музикално. Вижте какъв интересен елемент. Прекрасно. Това са едно в едно музикално произведение да кажеш, ах, вижте какъв интересен пасаж. Нали? Или в една картина, това ъгълче много интересно. Общото възприятие. Композицията трябва да е силна. Общото възприятие на уеднаквеност. И тъй като при нас много обичат да употребяват суперлативи. Четах най-уникалното. Викам, да, той е като по-по-най. Кое му е уникалното? Ми те всички са като по кълъп извадени. Бил роботи. Да. И ако искаш да направиш нещо много тъжно друго, е това. То е адски трудно. Адски трудно. И се иска много време. Много постоянство. Това, което правихте вие във времето. Пълна отдаденост. Да. Нашите златни момичета имаха съчетания, вижте, които не бяха... Само нашите. Не само нашите, тогава в това време. Съюз. Да. Те наистина се бориха. Да. Те наистина се бориха. Две школи. Аз съм... Първите си крачки съм направила под ръководството на Галя. Бяха изпратили от Съветския съюз тук, за да даде своя опит. Тя ме обучаваше. Галя Залатарьова, аз не знам дали е жива, тя беше прекрасна жена. Когато, например, между нас възникна един конфликт, точно когато говорите, 1984 година, аз казах, че това е един пладнешки грабеж,
В България всички очакваха, че ще бъда едва ли не вкарана в Белене. Не. Съветският съюз изпрати своя делегация начело с президента на Международната федерация по гимнастика Юрий Титов. Дойдоха тук отбора, за да се помирим. Не ни изпратиха там. Тях ги изпратиха тук. Аз, например, си спомням случай, когато ние ги бихме на едно състезание, ама безапелационно. Има и такива случаи. Не защото са били по-слаби, допуснали са грешки. Това бихме е много тънка, да, с грешките по време на състезание, баланс. И накрая на състезанието техният хореограф пред цялата зала дойде, коленичи и ми целуна ръка. Ето това е спорт. Както и аз, например, лично съм поздравявала Ирина Винер. Тогава в Съветския съюз ни даваха много да диша. Тя беше новатор. Да. Какво става сега в този спорт? Какво става? Една грозна политика, както в момента. Във всичко. Съжалявам да го кажа. Но имам чувството, че сме заложници на шепа прости хора. Те само в едно посока не са прости. Как да печелят пари? Собственият власт, си интерес, да. Да. И особено когато американската посланничка се подигра с нас, обяснявайки ни защо нашия народ е на такова ниско дирже, корупцията, която разцъфтява. Видиш ли, защото имало един съдия, който... Ние с такива надежди чакахме да чуем, да, кого ще посочат хората. Залагаха във Фейсбук най-различни имена. И ние залагахме. Но само това никой не очакваше. Вижте, това е света. Всичко в този свят, и в спорт, и в изкуство, във всичко се прави така да се изгражда една посредствена маса, която лесно може да се манипулира, защото съм абсолютно сигурна, че мнозина се казва, той е съдия, а сега така. Ама малко преди това друг съдия пусна на свобода убиец на българско дете. Един младеж, който беше убил, мисля, че беше австралиец. Как така го пусна на свобода? Той е убил. Той не е ли корумпиран? Ама хайде, ние страдаме заради корумпираните съдии ли? Не може да унижаваш хората. Всичко са унижени. Да. Споменахте Леля Ванга, с която сте били близки. Напоследък е много модерно да излизат в интернет пространството най-различни, дори измислени, предполагам в голямата си степен, нейни предсказания. Какво е истинското предсказание за България на баба Ванга? Вие казвате, че винаги сте се доверявали и в личен план, и в общ само на това, което от нея сте чули и вярвате. Тя беше наистина пратеник. Така аз и го обяснявам. Тя ни предупреждаваше. В действителност тя ни напомняше, че има един човешки морал. Да, има така наречените 10 Божи заповеди. И аз съм абсолютно убедена, че това е основата на човешкия морал и във всички религии, във всички вярвания стои като база. Какво правим ние, човеците? И защо ние сме на земята? Каква е нашата задача? Може би сблъсък на противоположности, защото там е енергията, двата полюса. На моята възраст човек доста мисли, особено в безсънните нощи, но имам чувството, че ни е дадено до някъде да знаем. Какво каза Леля Ванга? Кестрада България, кестрада оти сме безверници. А какво значи вярата? Построиха достатъчно много църкви, много. Построиха параклиси, спазариха се, уния плащат индулгенции. Не това е вярата. А аз си спомням, когато тя веднъж за една тежка година за мен, ние сме в Япония на лагер, и тя казва, предстоеше ни Олимпиада. И тя каза,
На този ден днешка, иди запали една свещичка в църквата. И аз казвам, а ние сме в Япония. Япония. А, там има, в Токио, знам, че има православна църква, ма къде да е търся, нали? И тя тогава каза, виж, излез на балкона, запали една свещичка за вярващия човек и небето е... Храм. Храм. А тя беше мъдрец. Тя беше пратеник. Коя е истинската вяра? Кръстенето, чукането на чело и след това напускат храма, някои се изповядват. Сигурно човек трябва да се изповядва, но както и да се изповядва, ако със себе си той не е във вечен спор, прав ли или не е, ако очаква да му простат мръсотиите и след това излезе и пак ги върши. И още нещо сега си спомням покрай този вирус. Когато беше така пика на вируса на спина, и тя каза, е, рак, спин. Не, последното ли каза? Казва, тези болести ще ви изглеждат цвете пред това, което очаква човечеството. Казва, такива болести ще се появат, ще измират маса хора. И казва, е, тогава тя ни успокояваше. Над нашите гробове вече ще расте трева. Точно това бяха думите ѝ. Но начинът, по който ние се държим с природата, да, това хищничество, това потребителско желание, нали, за потребление, взимаме, купуваме, шопинг било терапия. Терапия, да. Хайде, де, като имаш не природата пари, и разходката иди, там. Иди като искаш терапия, купи и занеси на тези, които нямат. Защото това ще доведе до големия сблъсък. Тази огромна пропаст. Пропаст. И тези дни, колкото и да е странно, аз чета Гео Милев, Септември и българския съд, който съди поета за тази поема и осъжда поемата. Безкрайно той прави своята защитна реч сам. И накрая пише, господа съди, цитирам по памет, не засрамвайте, или това беше българското правосъдие, не осъждайте писателя. Нали? Много често той не се включва, той само отразява. Писател. Той отразява и трябва той да много съвестта. Често той не да. Може да напише друго, защото не знаем откъде идват тези мисли. И казва, не осъждайте писателя, защото убивате изкуството. Нали? Изкуство, там където няма свобода, не вирее. Така завършва горе-долу неговата реч. Но тази поема, тя е жестока и нека да не четат, да кажем, приказка за стълбицата. Те вече отдавна се зачеркнали. Нека прочитат Септември тези, които смятат, че са на върха и да знаят, че народното недоволство е като стихия. И тогава те излизат наистина с вили, с копрани, с коси, с тояги срещу картечници и помитат всичко. Така е в човешката история, неведнъж е ставало. Да, и ние никога не се учим от грешката. От грешката. Старата грешка. Но сега търпим да ни учат хора без история, хора, които по кой знае какви пътища властват над света. Да. Ние чукаме чела. А българина по принцип избоява, защото има особен характер. И аз си спомням на Марко Семов как завършваше книгата. Мисля, че беше Бити душевност. Шопа, който казва, червата да ми се влачат, ще казвам, пояса ми се е развил. Аз много често това го цитирах на моите момичета. На момичетата, нали? Да. Това е. И ги учих да бъдат устойчиви.
да изграждат себе си като личност. Което Леля Ванка ви е казала, е, че ще напишете книга. И както всички виждаме тези хубави, активни, подробни и много образно написани постове във Фейсбук на страницата на Нешка Робева, ви казах, че ще питам, започнахте ли вече книгата? Не. Не. Рано е още. А не знам, на 74 съм. Искам да свърша няколко неща. Ако е ръкал Господ. В Подуяне няма културен център с Ева Митова, кметицата на Подуяне, и с помощта на госпожа Фандъкова. Ние разговаряхме и помолихме, те взеха решение, че ще подкрепят идеята за изграждане на един културно-информационен център в Подуяне. Имаме сградата. Сега просто трябва да се най-напред собствеността да се уреди. И след това обещаха от кметството помощ. Но аз смятам, че когато се обърнем към хората... По-бързо стават нещата. Да. И другото, което аз искам, мечтая там да има една музейна част, където да бъдат представени и наши творци. Спорта винаги е имал много почитатели между хората на изкуството. Аз си спомням как на моите шампионки, наши големи художници, подаряваха картини, скулптори. Спомням си Минчо Минчев, който влезе в студио и по моите глупашки тогава изисквания той направи Аве Мария. Аз исках по определен начин. Вижте, връщайки се назад, виждам в някои неща колко съм била невежа. Какви изисквания съм имала. Нормално е за възрастта, но искам да кажа, че в този музей също така
Има какво да се покаже в този музей. От наши големи писатели, поети. Аз искам и се, защото нямам право да искам, това да бъде събрано, да бъде достояние на млади хора в този център, да могат да се събират, да общуват, да гледат, да виждат, да се запознават и с биографиите. Не само да кажем на големите спортисти, сега ги гледам, всичко е толкова изкуствено, толкова тъпо. Те са наистина като войничета. И те следват модата. Или ще си кръстосат така кречетата, или ще се накичат като коледни елхи, или ще се вампирясват в грима. Говори за моя спорт. Както и другите. Рядко се среща и аз много се радвам, когато чуя интелигентен изказ в спортист. Ето с живота на тези спортисти. На времето показвах на децата документален филм за работата на Майкъл Джаксън. Тогава той беше на върха. Да. 12 часа работа с хореографията, с грима, с очите, които тъкат сълзи от тези лещи, с които трябва да го снимат. И той работи. Аз казвам, да, той е Майкъл Джаксън. Не гледайте, нали, крайния резултат. Има много дълъг път. За да стигнете до там, трябва да знаете живота му и цялата отдаденост. И аз мисля, че на младите това ще бъде, наистина ще бъде хубаво за младите. И ако успеем да го направим, ето, това ще бъде, даже съм разговаряла съм и много хора искат да направят дарение и свои картини, и свои скулптури, казват, Нешка, направете го. Сигурна съм, че ще има голяма ще подкрепа. Има. Защото един Светлин Русев, неговата страст беше футбола. И той най-много се хвалише с една футболна топка, която му бяха подарили Левски, с подписите на футболистите. Но почти всички спортисти, големи спортисти, с световни резултати, както и мои колеги треньори, имат негови картини. Имат скулптори на Старчев, имат на Емил Попов, имат наистина на Бойоклийски, имат една невероятна колекция, която може да се събере. И това ще бъде вече на младите хора ще се даде възможност да разберат, че пътя към голямата цел, дали е в областта на спорта, на изкуството, на науката, е един. То е абсолютното отдаване и търпение, което сега им липсва. Това искам. Скромно. Това е книгата. Не пречи да бъде започната. С книгата е нещо... Вижте, аз пиша, не пиша редовно, а тогава, когато нещо ме провокира. Най-добре виждам, че пиша, когато съм много ядосана. И тогава си навличам много врагове. Ама вие сте Нешка Робева. Вие... Трябва да вижте, бъдете непреклонно, честна към... Не, защото съм Нешка Робева. Аз пак ви казвам, аз в повечето случаи, когато ме хвалят и говорят такива, си мисля, бе, викам, за кого говорят. Това не съм аз. Нямам необходимост от похвали. Никаква. Обаче, когато видя, че нещичко съм достигнала, нали, и хората се радват, както тези спектакли, които направих. Да, натам ни води разговора, защото вие с тези спектакли, особено последните 3 години, всъщност сте посветени наистина на каузата към младите, към точно това, за което говорим. Да видят ами пътя. Особено тази година се докоснах до най-малките. В различни градове. Как тръгнах към тая лудост, изобщо не ми града, 10 градове сте обиколили с шоу без име. Да. Даже 11, защото Видин помолиха. Да, допълнително е било във Видин. Аз не знам. Аз съм силно вярващ човек. И
като че ли в един момент стоях като страничен наблюдател. Просто не знаех как се случват нещата. Бях подбрала, нали, освен клубове по художествена гимнастика, акробатика, нали, естетическа гимнастика, да, то подбрах танцови формации, музикални изпълнения, нали, талантливи деца. И ги бях видяла само поведнъж. И бяхме набелязали. Тръгвахме от София с един до някъде изграден спектакъл. С моите момичета. Ние виждаме кадри, да. Да. И... Това от шоу Без име ли? Не, това е от първото шоу. Да. Няма такова шоу. Това е, няма такова шоу с Зорничка Иларионова, която беше... А това е Аве Мария, което тя свири, да. И беше наистина фантастично. И тя се разви много добре. Да. Тя също е един млад талантлив човек, много, който да, изключително оценява участието си в този проект. Тя беше тук и ни каза непременно, поканете Нешка да разкаже какво ли, прави. Знаете ли, тази година имаше повече, аз не знам защо се случи така, народни изпълнения. Много, да. Имаме кадри след малко, ще се появат и те на стената. Фантастични, фантастични гласове. Как ги намирате тези? Не знам. Те ви намират. Как като това? Че ли някой голям, ги изпраща, не знам. Голяма организация е това. Пишех през нощта, пишех за всеки град отделен сценарий. Всяко всичко шоу уникално в различните градове. 5-6 часа преди спектакъла да направим сглобяването и една репетиция. Вярвайте, нямаше случай, в който да не съм умирала от ужас от това, което виждах. Какво ще виждах се случи? Не, то просто беше. И започва спектакъла и изведнъж наистина се случва чудо. Защото тези деца, те не играят, за да се харесат на някого. Разбирате ли? Те застават на тази сцена и попадат в един вълшебен свят. И започват да живеят в този свят. И дори тук в София винаги каня приятели и най-вече от една фондация, където са обединени хора на изобразителните изкуства, пластичните изкуства. Както и големи наши актьори. И това, и когато те ми казват Нешка, случва се чудо. А те не такива фарфалаци. Аз вярвам, защото аз самата го установявам това чудо. И ето това е моята голяма надежда. Да, парите тази година ги разпределихме във всички градове и за Левски, което остана. Да. За всички участвали формации, танцови, певчески. Разпределихме ги, да, освен на професионалните артисти, защото те от това живеят в край на краища. Осветление, озвучаване. Аз искам да бъде красиво. Вие правите красиво професионално ниво, да, да държите искам, на шоу, искам спектакъл. Искам наистина децата да се потопят в света на приказката. А не да ги изправяме там. Хайде, дигайте крака, връзвайте ги на фльонга, фърляйте, удряйте, ние ще говорим колко сте велики. Няма магия в това. Не. Няма. Но някои не го знаят. А и не ги интересува. Казвате по повод на последното шоу, специално за тези малки обединени във всички градове от идеята Дечица, че най-важно е да за младите, малките да започнат да разбират, че трябва да дадат, за да получат, първо трябва да дадат от себе си, и то най-доброто от себе си. Но това трябва и родителите сигурно да бъдат учени, нали, Нешка? В една от телевизиите, даже нямам спомен, видях, че организират някакви курсове за родители. И аз също смятам, че най-напред трябва родителите да променим. Една част от времето на децата е в училище. Училище. Да. А каквото и да искат учителите. Ето ги малките. О, да, фантастични. Ето ги малките. Това е в НДК предполагам. Да, тук са децата от Елин Пелин. Една жена, страхотна, ги организира. 120 деца. Аз отидах в Елин Пелин и ги изгледах. Както и от Велико Търново. Един учител в едно училище на три възрасти. Най-малките до пети клас, до осми клас и след това. И аз му казах,
Браво. Вие извършвате едно изключително дело. Просветителско, точно, абсолютно. Точно. И високо патриотично. Да. И обърнете внимание, напоследък страшно много хора се организират в такива клубове за народни танци. Много. И също народно пеене. Много. И това е търсим толкова... корените си, като вижте, чели наново. То е някакъв инстинкт. Аз ви казах, аз съм човек, който обича да малко повече да търси, да прави някакви изводи, не винаги правилни. Но ми се струва, че това е бъдещето на България. Вижте ги. Да. И те са толкова щастливи. И тия хубави наши танци, той е народ. Имам колекция костюми, народни костюми, която искам да подаря на този център. Да, дано да стане, да има място. Аз ги гледам в просто някаква, някакъв прехлас, разбирате ли, те са стояли, те са ги шили. На пръв поглед, те винаги заимстват, нали, една от друга жените. И въпреки това, има изкуство. Когато ги погледнеш, виждаш, че са различни. Различни. Всяка е принесла от себе нещо от себе си. И те нашето пълнят бъдеще, душата. Да. Те са щастливи, разбирате ли? Щастието блика от тях. Те са на сцена. На голямата сцена. Бъде накарана да се замисли държавата. Ето вие правите като един... Не само вие, слава Богу, има малци на други хора, които така мисионерски... Слава Богу, може би, да, все повече стават. Имахме... Хора мисионери. Имахме няколко човека, не, няколко даже. Те често ме питат във Фейсбук, дайте ни банковата сметка, искаме да помогнем. Да помагаме. Аз не го правя, защото съм такъв човек. Но има хора, които издирили сметката, и изпращат. И те не желаят да бъдат афиширани имената им. Вижте какво направиха. Те го правят искрено. Правят го. Да. За родители с вашата телевизия искам да им благодаря, защото винаги е имало такива хора. И България няма. Вижте ги. Ето го зад и другите носи, нали... 3000 деца са си, да, нанели Андреева, момичетата, нушките, както ги наричате. Те са фантастични. А една манинка Петя, с този глас, който владее космоса. Петя Панова? Да. Имам... Много хора са се включили, да. Разкажете. Едно момченце, Хюси ин Медан, взеха го в Штатите, в един от университетите, за да развива своя глас. Бе. И се е случила някаква грешка и в момента в България. И аз си казвам, о, когато той запяваше, в предишния спектакъл участваше и няма да забравя Найден Тодоров, който целият оркестър, повечето чужденци,
на Русенска опера, нали, целият оркестър. Стояха така, а той пее Искара и Гано говедата, като заглавие на песен смешно звучи, но тя е една силно драматична песен. Всички застиваха, всички зали онемяваха. Разбирате ли? И когато това дете, момче, той вече на 21-2 може би, спираше, имаше точно това, което при Петя се случваше. Тя пее и Бишага. Винаги пеят това, което аз много обичам. Това е твърде егоистично. Но си доставях тази радост и от да избирам песните. Такъв гениален народ. Гениален, за да измисли тази песен. А тези млади хора да я интерпретират, да я представят. Ето на това бива да залагат. Възрожденско дело е това. Възрожденско дело е това, знам, което правите. Не знам, ето ги нашите ангелчета. Ангелчетата специално помолих за тях да имаме кадри. Да. За трета година ние правим една рамка, защото това са коледни спектакли. Вие винаги през декември, да, пред коледно ги правите. Тази година навършва 20 години шоуто, което ръководех. И ми се иска така да... Не съм измислила даже още какво. Тази година, да, имам... Да представя пак талантите на България. Да помисля. Но пак ми се иска тези ангелчета... Да бъдат рамката. Да бъдат рамката на спектакъла. Тази година със сигурност ще има 20 години. Не бъдете толкова сигурно. А преди малко обещахте. Хайде да не размиваме Бога. Това, да. Но не сте измислили заглавие, все още не ви е... Рано е още. А, заглавие, когато аз помолих приятелите от Фейсбук да ми дадат идеи, те даха толкова много идеи. Че си остана без име. И аз викам, не, по-добре без име, но има толкова много идеи наистина и хората... Знаете с радост ли, ги дават и споделят с вас. Аз по принцип много неща не харесвам във Фейсбук и ги отхвърлям. Но има често, и полезни неща, да, във много Фейсбук. Много често не харесвам езика на хората. Хубаво е да спориш. Можеш да кажеш своите предпочитания. Но не да налагаш мнението си. Но нека да се направи по един начин. Да. То винаги критиката, т.е. никога критиката не се възприема така с радост. Но тя е полезна. Но има хора във Фейсбук, ежедневно те ми изпращат клипчета на различни танцови шоу-програми. Те ми изпращат музикални произведения, които на тях им харесват. Разбирате, те вече участват в бъдещия спектакъл. Те вече участват. Те споделят. Даже този спектакъл ние не можахме да го рекламираме, защото аз до последния момент... Просто се занимавах много активно с тренерска дейност. Взела съм с колегата ми, нали, Лушка Бачварова, едни деца, наследихме ги и майче вложихме повече амбиции, отколкото те могат да поемат. И ми остана месец, в който обикалях България. Спомням си, в един ден минахме през Търново да видим, нали... Оттам отидахме в Бургас да видим, да кажа, да се срещна с кметове, с... Много хора. Сериозна организация. И след това във Варна да се видя с колегите, които закъсняваха с програмата и да се върнем в София и в Благоевград. Това и се казва Загора. Динамика. И да. Тук искам, ако влезе в монтаж, разбира се, да благодаря и на общините, на кметове. О, без тях нямаше да се случи това, да. Които взеха много при сърце тази идея. И знаете ли, най-важното е и това, което ме впечатлява, и това, което ме държи, е тяхното доверие. В един свят, в който вече гледаш всичко с подозрение... Доверието е дефицит. Да. Те ми оказват това доверие. Ние до Нова година, до Коледа се разплатихме с всички формации, всички даже някои... Абсолютно прозрачно, вие държите всичко, да е много и прозрачно. И сега ми предстои, сега и с Music Author се разпредели, разплатихме, защото, да, съгласна съм, и музикантите, и авторите... Всеки трябва да трябва. Уважен. Те ни направиха отстъпка, защото до стотинка чудесно. Ние раздаваме тези средства, за да може да подпомогнем децата. Но това доверие, то ме крепи. Аз си казвам,
То ме задължава. Не правя дългосрочни планове, защото не храня илюзии, че съм безсмъртна. Сега, след като сме се разплатили вече последно с мюзикалтор на стената на Левски, ние ще публикуваме всички документи и аз ще помоля кметовете, ще ги изпратим до общините. Ще помоля кметовете да ги видят, за да знаят наистина, че могат да ми вярват. Да. Това е нещото, което добих в годините и което не съм си разрешавала да експлоатирам в лична полза. Аз съм вече на достатъчно години, за да знам сколко може да живее човек. И сега, когато покрай тия Оскари видях хора, които... Видите ли, преди 4 години тя била с този туалет и сега е пак. Кошмар. Не бива. Тя казва, не, тя казва да пощадим природата. А, това е, или другия, това е правилното мислене. Или другият, който седи един и същи фрак, излиза всеки път и казва, стига от с това. От това, с което започнахме нашия разговор. С тази суета. С тази консумация потребление, и потребление. Да. С това ние да се тъфрим. Ти си. Ти си твоята визия. Не. И природата е мястото. Няма да ни остане време, защото не искам нищо да пада на монтаж. Ние цял роман написахме. Искаме... Да, не случайно е казала баба Ванга да си събирате интервютата, че ще потрябват за книгата. Искаше ми се и нека няколко думички за любимата ви градинка с цветя от едно време при баба, която сега ви все по-често откривате и се радвате вашата градинка. Времето на чист въздух, далеч от замърсения ни град столичен. Ами ви имате прекрасна градина и... Идвайте по-често при нас. И оформяте, да, пространства вътре. Толкова ми харесва това, защото на времето Иван Костов направи много бели. Но едно нещо, за което те го подиграваха, че той си говори с теменушките, това определя един човек в една друга чувствителност. Цветята, природата... Аз, например, имам едно цвете. Ох, как беше, с едно много сложно име. Иначе му казват Кала. Всички го знаем така. Да. Като Кала. Това цвете живее с мен вече много години. Може би откакто съм влязла 20 години в това жилище. Много често, като пътувах, връщам се, то клюмнало. Сипвам му водичка. И се възражда. Възражда се. И знаете ли какво чудо стана? На 70-ият ми рожден ден, в един момент аз го заглеждам и виждам цвета. То ме поздрави, разбирате ли, вярвате или не. То не беше цъфтяло много години. И от тогава пак не е цъфтяло. И от време на време, когато аз съм скапана и... И ми се иска всичко да захвърли. Ми се иска да викам да си тресна главата. То някак си клюмва. Интересна е природата. Да. Този голям актьор също беше веган, за който ви казах. За един и същи фрак. Той казва, можем ли да убием живо същество, за да го изядем? Можем. За съжаление. Но ние много малко знаем. Ние вече знаем, че водата има памет. Че се пречистваме все чрез вода. Се говори за това. Знаем, че растенията има нервна система. И това са научни доказателства. Не са измишльотини на Нешка Робер. Но ние се отнасяме безотговорно към тях. Аз няма да забравя, когато моята внучка, съвсем мининка, вървим по пътеката, тя видя една мравчица и ей, мравка! И аз тогава й казах, какво правиш? Нейната майка я чака. Тя ще плаче, ако някой така те смаже. И това дете никога повече, и тя се грижи за цветята и да пази животинките. Само изпитва ужас от паяци. Ето това е природата. Когато отида на село,
някъде 23-4 години, може би 25 години имам тази вила там. Да. С хубавата картинка. Ами, ние с моята племеница я правихме. И с моята приятелка французойка, тя я документира. Прави я по-хубава, отколкото е. И всеки един плод, и това, което си насадил, и да погледнеш от една малка семчица, как изниква, как разцъфтява, как си отива, как се възражда. Велика сила е природата. И ние сме една... Аз казвам, ние сме вирусите на Земята. И трябва да се намери лек срещу нас, срещу нашата алчност. И това е другото, което Леля Ванга ми завеща. Нешка да се молим. Да се молим Бог да пощади човечеството, защото алчността ще ни унищожи. Някои хора ще го чуят. Много пъти съм го казвала. И какво от това? Ще се променят ли? Нека да останем с тази надежда. Обаче разговорът ни беше прекрасен, мъдър, нежен. Има една много хубава песен. Дано да имате сили, кураж, непреклонност да продължавате, да има спектакъл и тази година, в юбилейната 20-та година за вашите спектакли. И много-много години за напред. Бъдете жива и здрава, скъпа Нешка. Много години не са ми нужни. По-важно е да бъдем полезни, да сме необходими. Това е живот. Да живеем до тогава, докато можем. Да даваме. Да даваме. И докато има някой, който да го иска, да има необходимост от това, което даваме. Толкова искам. Безкрайно ви благодаря, че бяхте наш гост. Още веднъж. И аз благодаря за поканата.